Здравейте, дължа първо едно извинение, че не можах да кача видео в събота, но да кажем, че моментното ми състояние не го позволи тогава. Но смятам да компенсирам днеска с това и да кача това, което следва. Избрал съм тема за днешните разсъждения да бъдат колизиите в българските закони, които водят до усещането, че ако изпълняваме един закон, то ние в същото време нарушаваме три отделни други. За това нещо идва и една малко лична история, която ми се случи. Аз ви казах, че повечето разсъждения аз ще ги правя с основа на лични истории, които съм имал щастието или нещастието да преживея. Тази сутрин аз се сетих за нея от репортажа на една от големите телевизии тази сутрин за това как МВР, видите ли, павликени, направили, те били ужасна хайка и хванали 120 автомобила на старо земеделско летище, респективно на Черен път. Млади момчета, почти деца, които решили да се забавляват, да си изкарат малко стреса със скорости на това обезлюдено, никому не използвано летище. Селскостопанско, държа да отбележа, до което се стига по Черен път. И повод за това нещо дойде изявлението на някакъв си началник полицейски в град Павликени, който поискал помощ от областната дирекция, коя е там, не знам, да му се предостави помощ, защото имало 150 автомобила, които са били запътили към града. Хората съответно са си организирали нещо като някакъв тип дрифт фест на това летище, което е обезлюдено, няма, не се ползва, както и да е. И оттам се замислих аз за способността на нискоразрядно и нискоинтелигентни хора, наричащи себе си полицаи, да правят съждения върху законите в тази страна. И съответно да ги прилагат, ама толкова избирателно, не само избирателно да ги прилагат, ами незаконно. Незаконно, защото при прилагането на подобни техни съждения по същество се получават юридически нонсенси. И за един такъв юридически нонсенс, който беше гласуван под някаква прекрасна инициатива ние да спреме смъртта по пътищата на България, идва и една част от административния закон за движение по пътищата. Така, откъде го знам това нещо? По проста причина, че преди няколко години, аз все пак на стари години реших, че заради място, на което живея, то е хубаво да имам лек автомобил, високо проходим, и да изкарах при един приятел, който има школа за автокурсове, изкарах бая часове шофиране. Смея да твърда, че за 2 години и половина, от които шофирах тук из населеното място, където живея, слава Богу, нито една щета няма. За другите, по автомобила ми бол, ама това е защото реших да го тествам директно в гората. Така, за да се стигне до нас обаче, се пътува 2 км Черен път. Черен път, ама освен скали и кал, друго няма по този път. Зимата е буквално непроходим. Така, както и да е, при 2 години и половина, ми направиха една хайка в 10,5 милиционери, 3 полицейски коли, разбира се, по сигнал, не знам, досещам се на кой, на техни, един настоящ техен служител и един бивш от соцвреме, както и да е, които са, тук са феодалията в това населено място, те са феодалите. А за какво крадане става въпрос от нерегламентирани дейности, това, ако дойде тук, примерно, НАП и прочие, направо ще се кръстат или ще излезат нападжиите милионери от подкупи от тях, или не знам. Но както и да е. Това е въпросната административен и законодателен нонсенс за закон за движение по пътищата. По същество, приеха една простотия, че ако карате пиян или другиран, колкото и условно да е думата другиран, тъй като се оказва, че техните драг 5000 чек, мисля, че бяха моделите за наркотестове, са вадат крайно нереални резултати, които се влияят от медикаменти, лекарски, за настинка и така нататък. Но държавата има право
по някакъв странен закон, допълнение в наказателния закон, тя има право да конфискува личния автомобил на лицето, което е обвинено в това деяние. Като, разбира се, да не мислите, че някой ви дава, ако ви хванат вас и сте пили панадол, примерно, и той ви е светнал там в наркотеста, да не мислите, че някой ви се съобразя с кръвния тест след това, който варите. Ми не. Защото автомобила вече е конфискуван. Между другото, единствената вероятност, частно имущество да бъде конфискувано е по така наречена закон за компи. Тоест, ако държавата докаже, че имуществото е придобито с незаконно, по незаконен път. Тоест, откраднали сте нещо, продали сте го, смисъл, тоест, въз основа на криминална дейност, то тогава това имущество се отнема. Такава сверка НАП не е правил, гарантирам ви. Обенен съм, че не е направил за тези автомобили, на тези водачи. И се получава бича за съвременната демокрация, който се нарича национализация. Тоест, те национализират частна собственост в полза на държавата, защото, примерно, видите ли, въпросният водач се го хванали примерно с 1,6 промил алкохол или другиран, според техните думи. Майната му на това нещо, аз не искам да засягам принципа на това нещо, на самото деяние. Дали е така или не. Гледаме факта, че тук се получава национализация на частно имущество. По същество МПС-то на водача, който и в смисъл, който е частно лице, представлява частна собственост. Частна собственост не може да бъде прехвърлена, отнемана или прочие без съдебни актове. Първото, което е методите за прехвърлянето на частна собственост, се извършват единствено по съдебен път или чрез нотариална продажба, дарение, няма значение. Това са процедури, които биват разписвани от съответен нотариус, който е служител към съответния градски съд на съответната община. В смисъл, то удостоверява това нещо. Тоест, имаме съдебен контрол върху промяната на собственост. Но, когато държавата го отнема, това се нарича национализация. Безпричинно, говоря безпричинно, имам предвид без това МПС или тази частна собственост да е продукт от незаконна дейност. Където аз съм напълно за продукта от незаконна дейност да бъдат отнемани в полза на държавата, тъй като държавата е търпяла щета. Това в момента на придобиването на това незаконно имущество. Дали е било то под неплатени данъци или задължения към бюджета, няма значение. Нанесена е вреда на държавата. Но във всички останали случаи, частта собственост по конституция се води абсолютна. И много държа да отбележа тълкованието на думата абсолютна. Какво означава? Това е термин в демократичния и правов ред, който защитава собствеността от манипулация, когато тя е частна, говорим, от манипулация от държавни, общински и всякакъв вид други органи, които нямат пълни права на собственост. Отделно, когато вие сте собственик на частна собственост, по конституция вие имате пълните права да експлоатирате по начин, който вие и единствено вие намерите за добре. Можете с една дума да си оставите колата да гние във вашата собственост, във вашия двор или прочее. Никой не може да ви вземе първо един лев данък и второ не може да ви търси отговорност защо. Тя виси на вашата собственост. Нещо, което между другото аз съм си държал колата, бившата кола, една година в двора на къщата ми, за която аз плащам данък. Нали? И в същия момент аз плащам и данък на общината. Затова, че я притежавам. Разбирате ли за какво грабителство и за какво тотално неразбиране и то по наредба на общината, не по закон. В момента, между другото, имота ми се таксува с данъци по наредба на общината. Тъй като имота ми се води селско-стопанска земя, която по закон не подлежи на никакви данъци и такси. Аз съм дължен да плащам на общината благодарение на една общинска наредба да плащам всяка година такси. И то, забележете, такса сметоизвозване и сметосъбиране, при положение, че най-близкият контейнер за смет се намира на 2 км и 500 метра от моята къща. И затова аз плащам долу, за да могат тези от общината да си имат парички. Живи и здрави да са, халал да са им, да си ги харчат със здраве. Не, че не са. Това са пари, придобити по незаконен път. Но това е мое лично убеждение. Убеден съм, че
и доста юристи се подкрепят, още повече, че вече имаме и казусно решение за някакъв кмет в Монтански села преди много години, много 5-6 години, в момента лежи човечеца в затвора, защото е събирал данъци и такси, прощателно си мозите се обади, данъци и такси от именно такива селско-стопански земи, парцели. Та, когато чичко милиционер дойде и ви каже, примерно, вие защо карате прямо без документи за управление на МПС, разрешително сума ПС се нарича, в този момент, чисто юридически, държавата се намесва в експлоатацията на частната ви собственост. Защото, както ви казах, частната собственост е абсолютна. И когато вие си плащате данъците, че притежавате, абсолютно няма сила на този свят юридическа, която да ви задължи да постави експлоатацията на тази частна собственост под някакъв вид регулация. Защото всяка една постане под регулация на експлоатация на частна собственост се води за груба намеса в експлоатацията ви и в правата ви като собственик. Да дойдат юристи, просто ще ги накарам първо да научат, ако те имат желание да спорят по тази тема, да научат български език, да прочитат закона за частната собственост в България, както и Конституцията. Така, какви решения би могла да предприема държавата на този етап? Никакви. Никакви, защото каквото да предприеме, тя ще направи други нонсенси. Ако тя ограничи продажбата на МПС-та само на хора, които притежават сума ПС, поставя в буквална дискриминация хората, които нямат сума ПС. Дискриминация, защото в българската конституция всичките българи имат едни и същи права. И между другото, когато униформен малумник ви спре и ви обяснява той какви права има, можете да го биете с конституцията от място, къде ви е спрял, до неговото репо. Значи, униформените не правят разлика между правомощия, които са временни и темпорални, възложени им съответно по законов ред, и от права, които са вечни или до отнемането им в съда. Единственият орган, който може да отнема права в тази държава, е българският съд. Никой друг. Не полицая, не попа, не кмета, не който да бил. Това трябва да го научите. И да, искам да ви разкажа един комичен случай. Долу имам предвид на 2 км, къде живея, там е най-близкият магазин за продукти, както и да там понякога хода да пия всяка сутрин кафе, когато мога да ходя, да стана и така нататък. Собственика на това цялото нещо е служител на МВР в София, на бюро. Покрай протестите за БФС от него чух изказвания на темата как всичките протестиращи трябва да бъдат прибивани и така нататък. Това се говори от служител на МВР, който взима държавна заплата, събрана от данъците на тези хора, които протестират. Значи не се говори от някакъв буклук, който, нали, не разбира се какво става. Просто и на всичкото отгоре, той е същия малумник. Не го знам Симеонов ли коя школа е завършил, но тушки някой му е помила мозъка с право, с предмета право, мисля, че половин година. Те повече не им трябва, защото те и тази половин година им е много даже на тях, защото те нищо не запомнят и те не могат да навържат изобщо. Те не осъзнат какво означава правото като цяло. А камо ли да го прилагат? Ако запитате някой от тях, те половината ви права на вас като граждани, като на хората, те не ги знаят. Обеден съм. А другата половина, които ги знаят, те просто не ги спазват, защото вие сте унтерменшени за тях. Тоест подчовеци. Това е, за съжаление, този израз, гледам да го използвам рядко, защото това е низост на човешкото съзнание и бит. Та, вече ви казах за този юридически нонсенс, който съществува в момента и се прилага с пълна сила по административен път и наказателен съответно в закон за движение по пътищата. Първото, което това нещо, всеки един собственик може да постави условия, ако прямо вие му навлезете в имота и така нататък, то може да ви постави условия. Но при положение, че пътищата, за които важи закон за движение по пътищата, са национална собственост, т.е. на всеки един човек. Смятате ли, че ниско образован и ниско интелигентен служител на реда знае фактически какво прави? Та въпросната тази сутрин, когато чух, че милиционера от Павликени им бил написал 11 такта на входа на въпросто летище. Пак казвам, до това летище се стига по черен път.
Закона за движение по пътищата, по който този милиционер от Павликени има написал актове, важи за пътища от националната транспортна мрежа. Става въпрос за булеварди, примерно улици, ако са общинска собственост, те са част и са асфалтира. Не важи за черни пътища. Закон за движение по пътищата не важи за черни пътища. Или пък за транспортни възли, които не попадат в националната транспортна мрежа. И тези милиционери, ако тръгнат да упорстват и да ви говорят как, аз ще заснема след малко тук пътя, до който стига до мене, как това нещо е национален път, можете да го удряте след това с технически спецификации на какво означава път за движение на МПС-та по него и на ППС-та. Защото си има строги, определени технически и архитектурни норми пътя на какво трябва да отговаря. Да, въпрос е тук служител на МВР, който е служител в София, който каза, че всичките протестиращи пред БФС трябва да се пребиват, видите ли, защото имали наглостта да протестират. Наглостта говоря, защото повечето такива полицаи смятат, че те представляват императива в тази държава. Те първото, което не знаят какво означава държава, че тя проистича от хората, а не хората да проистичат от държавата. Да, въпросът милиционер ми каза и другото нещо. Ама то, видиш ли, няма желаещи да постъпат в редиците на МВР. Вика, ти знаеш ли, това ми го казва, ти знаеш ли, вика, какви хора се приемат. Ти знаеш ли, че на тебе ти трябва IQ 60, за да те приемат. И оттам последва от моя страна, съответно и респективния въпрос. Извинявай, аз като български гражданин съм овластил хора с специални интелектуални потребности и съм им дал подобна репресивна власт. Това ли искаш да ми кажеш? Отговор не последва съответно, защото просто се изисква интелект и малко, как да кажа, малко познание, поне на правото, отделно, нали, на устройство на държавата, за да се отговори на това нещо. Виждате ли докъде сме стигнали като цяло? И то не заради друго. Знаете ли, много хора, ето сега и полковник Марков и доста други хора казват, и примерно и Възраждане Костадин, който той не ми е любимец. Възраждане са ми любими като идеи. Имам предвид като визия за крайни резултати, но не и като подход. А Костадин забравяте. В смисъл, това е човек, който е, аз ви казах в миналото видео, че там имаме прекален синдром за месианство, свръх нарцистичност, и за съжаление забелязвам нещо много общо между него и предишните политици, които са управлявали България. Наглост. Наглост и буквално незачита на човешкия, на визията на друг човек. Но тази му наглост ще го затрия. Тя започва да го затрия, между другото. Защото никога, ако ти си избран за лидер, много грешна дума, между другото, за лидер на дадена група от хора, работата ти не е да ги водиш. И именно поради това не се разбира правилно хората, които трябва да се поставят начало на държавата. Значи работата на тези горе политици и прочее не е да ни водят. За къде ще ни водят? Всички отиваме на едно и също място. То това е доказано. За къде ще ни водят? А работата е да се грижат за подопечни. Да се грижат, а не да ги водят. И това искам да съм пределно ясен. Опитайте се да асимилирате. Ако да кажем, да взимаме Костадин. Костадин, защото ми е ставамо наглост, направо любимец ми е. Нали? Не, че в момента не взима за колко бяха 400 и кусор хиляди гласували за него. Не, 200, не помня колко. Абе, умножете по 6 лева и всяка година виждате колко отиват при него. Това са от нашите пари. Да не мислите, че той ги вади от джоба си. В смисъл, той, слава Богу, още не е стигнал до там, като един наш бивш премиер да раздава милиарди тук и да казва, че ги е вади от джоба си. Връх на простотията и връх на селенията. Аз подобно човешко падение аз не съм виждал никога. И наглост. Защото това се прави със цел наглост. Вие не си мислете, че някой от тях му пука, вие дали сте живи. Не. Те на милиционерите не им пука. И до тук се стига, знаете ли от какво? Синдрома Ивайло. Знаете ли този синдром Ивайло откъде проистича? От соцвреме. Едно време ни учеха, че имало един тиквар свинар, Ивайло, той взел, че станал цар и всичко. Разгромил Ромеи, разгромил Кумани, всекви.
къртели. Докато професор Божидар Димитров лека му пръс, не открехна една лека и малка разлика. Че тактиките, които са доказани, че използват този свинар, тиквари и така нататък, са изучавали на едно единствено място. В Солун. Е, значи, как един тиквар свинар ще отиде, нали, проското гадулка, който е пасял свинета, козите по баирите, как изведнъж той ще извади такива тактики. Но тази идеология беше разпространена най-вече от комунизма. Ушкам, за да докажа свободата и равенството и братството и така нататък, което до така степен го приложиха, че направо, общо взето да ви кажа, между демокрацията и комунизма не виждам абсолютно никаква разлика. И точно заради това в последващите теми, нали, видео ще засегна защо икономическата и финансовата схема не служат за доброто на хората, на нормалното население, а служат само за изгонване на определени малки икономически кръгове. Та, пътя. Само не знам дали ще мога да обърна камерата. Не знам. Ще го заснема със снимки, ще го приложа след това в някой друг материал, пътя до нас, за който се беше говорил тук, че това било път. Има ли право да ме спират полицаи по закон за движение по пътищата? Разбирате ли, най-гадното е когато дадеш на простия власт. И той си повярва. И не се чудете, че в момента българите, нормалните българи, едва скръпват двата края. В смисъл, това е следствие от факта, че позволихме за този преход, за всичките тези години, възможно най-ниско интелигентните, нарцистичните и месианските, хората с месиански синдром да ни управляват. Като същевременно те са си изпълнявали своите прогнози за печалба и така нататък. Няма как да очаквате човек, който не е гладувал и два дена, да разбере народа. Няма как. А доколкото виждам, даже в момента в парламент, има хора, които изобщо не познават глада. Защото ако те познаваха глада, щяха да разберат какво ги чака, ако те съсипат тази държава. Ще се постарая следващите дни да заснема пак друго видео и то ще бъде именно с характеризиране, даже в исторически аспект, на икономическите и съответно финансови системи, които са познати до сега в света. Ще говоря общо, няма да се пускам да се задълбочавам в технически подробности и ще гледам само крайния резултат. Тъй като крайния резултат интересува хората. Не го интересуват подходите, а го интересува крайния резултат. И ще ви кажа едно нещо. В момента доста хора бях зачекнал между другото, но се отплеснах. Много хора казват, че българите трябва да се вдигнат. Ще обясня нещо от исторически аспект. Българите никога не са се вдигали. Вдигали се малка част от тях. Максимум 10%. Но не и всичките. И в следващото видео ще разберете защо така се е случило. Чао за сега и до нови срещи!